Нито едно куче не обитава в момента новите клетки на общинския приют за четириноги. Единствено любимецът на работещия тук араб посреща посетителите. 2 месеца кучкарникът бе затворен по предписание на ветеринарните служби във Варна. Отново с тяхно решение, обновеният приют, който са инвестирани доста средства, започва да работи. Стойността на ремонта, да ви кажа. 250 хиляди лева, 20 хиляди лева за асфалтирането на халетата. До сега местата са били 45 за 45 животни, сега стават 200. 27 лева коства опояването и прибирането на бездомно четириного. 440 кучета са кастрирани през първото полугодие на тази година, 70 са осиновени. От кучкарника обясниха, че и в почивните дни има кой да се отзове на сигнал за агресивно куче. Ние имаме дежурен автомобил в събота и неделя. И в събота и неделя и не веднъж се е случвало такова нещо. Мисля, че за миналата година статистиката е за около 120 охапани граждани, статистиката на РИОКОС. След направените подобрения, домът за кучета вече отговаря на европейските изисквания.